Така, въпросът е, кои събития от детството помниш? Ами, събитията, които помня от детството, когато се запознахме на Вики Жекова. Пами, стига де! Когато се запознахме на Вики Жекова, рождените ми дни, рождените дни на Пламена, дори и когато се запознахме на Ника. Рождените дни на Пламена, когато и забива главата в стол. И там с другите от площадката, когато се роихме в пясъка. И това е. Айде, това да бъде. Моите спомени са, когато бях от работа на майка ми. После като се роди, видя един човек там. Много повече, когато се оправя. Иде и каза, кой ще бъде глава? Много яко. Той не е ли он дето дава за 600? Да, човек е скоро. Много повече. Много приятели. Бяха най-добри приятели в предния свет. Иде ли така да как се запознах с Нина? Обидия. Когато се роди Анита, после как ми загубят малко спомените, докато не навърших 7 години, от тогава вече са вътре.